Днес ще си поговорим за нещо друго. Започваме с темата, свързана с ромите. Утре е Международен ден на ромите. По този повод в студиото ни е журналиста Миглена Ангелова. Освен това, Албена Кисеова, която е ментор на организация Рома Верситас, и студента Дико Йорданов. Здравейте, добре дошли. Здравей, Га. Много ми е драго. Миглена, радвам се да те видя при нас. Много ми е приятно, много благодарим. За медиен канал Ромски ще си говорим. Да, и за това също, защото аз от известно време малко съм по-добре запозната с Рома Верситас като организация. Преди малко в гримьорната си говорихме защо всъщност на ромите им трябва привличане на вниманието. И Албена, която освен това е така... Какво си завършила? Тя искаше да каже какво е завършила. Ще ми каже, разбира се. Аз държа по принцип да кажа, че има много роми, които са завършили висше образование, има много студенти, не държа конкретно за мен да кажа. Но първо да ви благодаря за поканата. Това, което с госпожа Ангелова си говорихме в гримьорната, беше, че аз имам един въпрос, който е принципен, не е към вас. Защо ние ромите трябва да се появяваме по медиите, само когато има някакъв случай? Според мен... Да. Ами съвсем не е така при нас. Ние сме канили ромска поетеса, ваша известна. Скоро имахме ромско момиче, което участваше в един филм, доста нашумял напоследък. Така че въобще не мисля, че е така. Може би малко по-голяма активност трябва да има и от самата общност, защото на мен, примерно, ми беше много трудно да накарам роми студенти дори да застанат пред нашата камера. Не, че отказваха, но за мен беше важно и Дико ги интервюираше. И това също е една крачка напред, да дадем малко повече увереност на едни млади хора, че те са приети, че никой не е настроен спрямо тях. Защото аз обикновено казвам, да, има агресивни хора, които реагират малко по-остро, малко по-шумно, но те далеч не са болшинство. Надявам се да е така. Аз мога да ви уверя, че в нашия екип не е така. И когато нещо интересно излезе от вашата общност, нещо интересно се чува, пишете, информирайте. С удоволствие, да, и вие ни пишете, но и ние търсим, намираме и каним такива хора. Нека да кажем обаче, защо утре точно е Международен ден на ромите? 8 април се чества във връзка с поклон пред паметта на загиналите роми. През Първата и Втора световна война. Но в някои случаи се отбелязва и като празник, защото голяма част от българските роми са били спасени. Организация Рома Верситас организира различни инициативи в повече от 11 града, в които работи. Студентите се събират, раздават брошури, хвърлят цветя в реката, прожектират документален филм, който е свързан точно с Международния ден на ромите и ред други мероприятия. Вчера, например, във Враца, в двете кабелни телевизии участваха по 3 студенти в тая връзка. Което е голям напредък, защото те винаги се притесняват. Винаги има това, че трябва да преодолеят негативизма на обществото, защото те много често го усещат на гърба си. Извинявай. Аз искам да кажа за нещо, което мен много ме беше впечатлило. Когато с Дико снимахме студенти от Благоевград, има там, аз много си ги обичам и в Благоевград, и във Враца, и във Велико Търново, всички студенти, с които аз се познавам, но много силно впечатление ми направи едно момиче, аз няма да споменавам сега името, и тя ще излезе в нашия медиен канал в Live Journal. Тя каза, когато аз бях на морето и работих като сервитьорка, на мен не ми личи, че съм ромка. И хората около мен, моите колеги, не знаеха. Но те много често ругаеха останалите роми. И на мен ми беше... Аз така и не им казах, аз работех повече от тях. И мен всеки път много ме боли, защото аз съм част от нашето общество. Всеки път много ме боли, когато през 21 век някой трябва да казва, и аз съм качествен човек, нищо, че съм. Това е свинщина. Да, отвратително е. Говорили много пъти. Аз дори не искам да споменавам думата толерантност. Не трябва да има. Ние сме едно цяло. Защо да сме толерантни към някой, който е като мен същия? И каква интеграция, извинявай. Аз напоследък казвам, аз се опитам да се интегрирам в ромския етнос. Вие много успешно го правите, госпожа. Ние сме по-отворени тогава. Мен вече ме научиха да танцувам някои танци. Чичек, например. Не, че съм много добра, но там има какво да се учи. Въпросът е, че когато някой не ти е познат достатъчно добре, ти си винаги предубеден към него. Да, всички много се страхуваме, всички се страхуваме от непознатото и т.н. Той е направил една много хубава фотосесия.
Аз знам, че сега той е много притеснен и Албена е много притеснена. И им личи. Аз само да кажа на Албена, че това, че говоря на ти, чувам, че говориш на Миглена, на вие, не е неуважение. Просто при нас е прието да е приятелски разговор на чаша кафе. Съжалявам, че не те попитах предварително, но може ли? Е изключително приятно да си говорим на ти. Добре. Между другото, Албена много те обича. И нищо, че така не както трябва направо с нападка веднага, защото... Ама не, аз предполагам, че за тях е някак си първо слагат някаква защита, не знаейки с какво ще се сблъскат заради... Но сигурно е нормално да... Не, това е принципен въпрос. Ние с Албена се запознахме на едно обучение на Министерски съвет. Тя беше с едни изключително интересни бутуши, с къса пола беше или къси панталонки. На мен направи изключително силно впечатление, защото аз много харесвам такива свободни хора. И тя от третия ред се премести после на първия. И така с нея се запознахме. Тя е изключително отворен човек, много симпатична, изключителен ментор. Нея студентите много обичат. В Рома Версита се прието студентите да имат ментори. Точно организацията, каква е идеята? Каква е целта ви? Рома Версита е организация с нестопанска цел, която е създадена през 2014 година, която работи изключително целенасочено към образованието подпомага образованието на студентите от ромски произход. Конкретно за тази година на територията на страната се обучават 157 студента в безплатен курс по английски към училище Европа. Също така студентите получават безплатен курс, също финансиран от организацията, по IT. Безплатен курс по ромски език с професор Христо Кючуков. Рома Версита прави изключително много благотворителни инициативи, студентски инициативи също. Аз много мога да говоря за Рома Версита. Извинявай, аз искам да помоля Албена да каже това, което ми разказа на мен в гримьорната. Аз питах, добре, защо трябва да привличат внимание? Защо трябва някакво по-специално отношение? Защо? И тя ми каза, защото когато си от гетото, когато си роден вътре и без да имаш представа за живота извън това, и тя да разкаже личната си история. Това е много интересно. Ами, то не мога да кажа точно, че е лична история. Исках да кажа следното, че първо в медиите трябва да се показват много често добрите примери, защото когато... Извинявайте, това не е лично към вас. Когато не го прием така, Аз тръгнах да ти казвам какво сме правили ние, не защото съм се засегнала. Когато ваши колеги слагат заглавие Ром открадна или циганин открадна, това автоматично... Лепва още един печат върху това, което вече се е случило. Каза българин измами държавата. Едно негативно отношение, един предразсъдък, който автоматично рефлектира върху нас. И то върху всички. Аз имам един въпрос. Дали всички си спомняме случая за акушерката, която преби новороденото? Всички акушерки ли са такива? Не, разбира се. Така и при нас, ромите. Това, че битува едно негативно отношение и този предразсъдък, че вижте, ромите са неграмотни, да не изреждаме какви си, това в никакъв случай не е вярно. Ние имаме изключително много представители на ромска общност, завършили висше образование. В момента имаме изключително много студенти. За журналистите, за съдиите, за полицаите. Ние всеки път, когато лепнем един етикет, това е удар по всички, които са коректни. Но аз все пак моля за тази история, защото няма да имаме време. Историята беше следната. Това, което споменах, е, че децата, които се раждат в големите ромски махали в нашите градове, те се раждат без избор. Те са поставени директно там в тези социално-битови условия. За да има представа, че трябва да бъде учителка, тя трябва да познава. Човек не може да има необходимост от едно нещо, което тя се формира в тази затворена общност. В нашия вход имаме една жена от ромски произход с много дечица. Почти всяка седмица аз взимам дечицата при мен, проверявам им тетрадките и веднъж ги питам: София, ти каква искаш да станеш? И то детето ме гледа и не знае какво да отговори. И аз изброявам. Ма каза чистачка, нали? Учителка, чистачка или лекарка. И детето ми казва чистачка. И аз започвам да обяснявам негативите. И тя следващия път ми казва: аз искам да бъда учителка, защото тя вече знае, че има и друг начин. Затова е хубаво ролевите модели да ги има в махалите, положителните примери да се показват, ето както Дико е положителен пример. За да не се мултиплицира едно и също векове наред. Не, че само нека кажем, не, че има срамен труд. Като говорим за как роми, има много български жени чистачки, които честно и почтенно изкарват прехраната си по този начин. Но ти искаш да кажеш по някакъв начин да се вдига стандарта, амбициите на тези деца, които са виждали
може би, само едно нещо в общността си. Пример, нямат ролевия модел, който да следват. Затова е хубаво вие да подпомагате този проблем, да показвате повече положителните примери. Ето сега, Дико ще ни разказва. Само, Албена, искам да те питам все пак, защо ти хареса цялата тая идея с медиен канал? Защо се хвана? Знам, че ти имаш, знаеш ли, че четейки каква е историята и на семейството ти, не въобще историята, свързана с ромската общност, въобще с другите етноси в България, си намерих много общи неща с мен и моето семейство и сега ще ти ги казвам, но кажи първо ти от детството си. Първо, аз съм родена в Русе. Русе е един изключителен град, всички русенци знаят. Това е града, може би, един от най-толерантните в България. Аз не съм правила такава статистика, но за Русе така се говори. В Русе са много националности, били винаги много общности и в моето семейство никога не сме се отнасяли към някого по един или друг начин, защото той идва от Албания, от Армения или от Щатите или от Русия. Никога. За нас винаги е било важно какъв човек е. И затова мен винаги много ме е боляло, когато някой се отнася с предразсъдък към друг човек. Аз съм имала и имам много приятели от различни общности. Никога не съм се сещала даже да мисля той какъв е, защо такъв е и да се държа. Този ще има значи така. Напротив, аз обикновено разказвам за един мой приятел, той за съжаление не е между нас вече, от турски произход, с който ние часове наред в Русе през нощта, защото тогава имахме време, той им идваше в къщи, аз с децата тъкмо съм ги сложила да спят и си говорихме часове наред. Това беше изключително добър специалист, софтуерчик и хардуерчик, преди много години. Какво са мислили съседите ми? Добре, че нямаше жълти вестници, аз не бях толкова известна тогава. Никога наистина не ме интересува, но ние си говорихме, неговата майка тогава беше болна от рак. На нея ние изписваха лекарства, обезболяващи, и той ми каже, ние крием от нея ножовете. Аз никога няма да го забравя това, защото аз усещам чуждата болка. И на мен ми е адски неприятно, когато някой се държи просташки, нехуманно, само защото се чувства велик. Така че за това. Иначе, така в моето семейство, аз от няколко години си мислех, че как мога аз да се преборя с езика на омразата. Чисто като журналист, нали? И това беше причината аз да се срещна с Роси Иванова от Министерски съвет, която е главен, който е секретар на Националния съвет по интеграция. Интеграционни въпроси към Министерски съвет. Да, изключително свестен човек, много честен човек, с която много говорихме покрай тези наши разговори. Стана дума за това, че да, ние можем буквално без пари, наистина, без никакво финансиране, да създадем съвременен медиен канал, в който да разказваме най-малкото капка по капка, стъпка по стъпка, някак си да подкрепим да борим хората. Обществото и да подкрепим всички тези умни млади хора. Да, аз те попитах за детството, защото разбрах, че до баба ти е живяла ромска жена Селма, с която заедно сте никога няма да я забравя, тя обичаше много котките, ние не. И покрай тази нелюбов към котките, и мен и до ден днешен ме е страх. Аз пък до родната ми къща в Плевен се изселиха хората и бях в първи клас, когато дойде ромско семейство. Шерифа и Рита те гледаха внучетата си, не знам къде бяха младите, като идваха от време на време, родиха едно бебе, което кръстиха на мен. Галя, шерифа по цял ден беше много пълен, стоеше на портичката на двора им облегнат едно чисто прегледно малко дворче, облегнат, и когато идваше някой да ни търси, той казваше, ключа е там под камъка, защото като всяко средно статистическо соцсемейство, ключа седеше под това. Това бяха ромите, които живееха до нас и които бяха прекрасни, ако са живи, бяха възрастни Рита и Шерифа тогава. Поздравявам ги. А след това арменското семейство, което разбрах, че е живяло в дома ви, в дядовия ми дом, на майка ми, е живяло арменско семейство, за което до днес се говори с уважение. Доктор Хокосян, баба Пира и дядо Мави, за които слушам безкрайно много истории до ден днешен. Как са научили баба ми да прави ашуре, как са научили... Дико, разкажи ми малко за себе си. Какво правиш, с какво се занимаваш? Здравейте, аз съм студент по археология в Софийския университет. Занимавам се любителски с фотография и вече за втора година реших по случай ромския празник да направя една фотосесия. Първо да кажем, че той е студент по археология, въпреки недоверието на неговата учителка по история. Да. Мен това ми беше много интересно, тази история. Недоверие?
Заради това, че си ром или друга причина? Да, защото той е бил... Това е фотосесията му. А той е бил винаги с голям афинитет към историята. И неговата учителка по история, меко казано, е нямала доверие в неговите сили. Сега ще трябва да го кажа малко по-меко, тя да не се засегне, но аз смятам, че не само, че не трябва да се засяга, а по-скоро трябва много да се срамува. Да, защото не може да се отнасяш така към нито един ученик. Какво ти казваше тя? Какво ми казваш? Казваш, че няма как да вляза в Софийски университет. Да я поздравим госпожата Дико тук в Софийски университет. Трета година. Знаете какви хубави снимки прави. Каква е идеята на тази фотосесия? Идеята на фотосесията беше да покажа красиви ромки. Пини вода. Да, шпина малко. Красиви ромки, които аз разбрах, че и търсиш хора, които открито признават това, че са роми и не ги притесняват това. Открито, защото снимките са изцяло на открити места снимани в едни от най-оживените паркове в София и в страната. Тоест той ги облече, даде им ромското знаме. Никой не ги нападна. И това идва да подкрепи моята теза, че в България много са нормалните хора, и съвсем езика на омразата не е актуален вече. Нали така? До някъде не е актуален. Но с медийния канал се надявате. Всъщност това е една от целите. Да стане още по-неактуален езика на омразата. Да. Ние искаме да разкажем за младите хора, които не се притесняват, които могат. Той ги интервюираше. Аз имам страхотна надежда, че нещата ще се променят и този език на омразата лека по лека така ще почне да се изчиства, защото като работя с млади хора с Рома Верситас, те са изключително отворени, изключително надъхани да успеят. Но зависи от тях. Точно така, това е двупосочно. Нещата са двупосочни. Децата имат желание за личностно, за професионално развитие. Изключително много студенти има на територията на България. Искам това да се знае. Ние не сме изключение. Това, че аз съм завършила висше образование, имам степен магистратура. Сина ми е 2 година във Военен университет в Велико Търново. Ето го и Дико. Ние не сме изключение. Има изключително много хора. Само на територията на град Враца, като град, имаме 60 студента. Да не говорим за Бяла Слатина, която преди 2 години имаше 37. Плевен, знам, че са много активни студенти. Са изключително много висок броя на студенти. Аз искам да поля да дадем думата, защото той ще бъде много недоволен от себе си. Аз съм много доволна. Като отворихме темата за студентите, основната ми идея беше да конкретно към студентите роми, защото има страшно много роми студенти, които прикриват това, че са роми, и то тръгна от това, че без значение къде си, ти с гордост трябва да заявяваш, че си ром. Самоопределям. Да. И точно към тях беше, исках да ги накарам да видя дали ще излязат хората, които да се снимат с тези характерните черти. Защо прикриват? Защото са усетили негативизма върху себе си. Като казваш това, ти сблъска ли се с такова отношение? Има ли хора, които са резервирани? Да, има. Но просто не им обръщаш внимание и продължаваш напред. Когато поговорят с теб или те въобще не правят опит повечето, има ли хора, които си спечелили, които в началото са били резервирани, след това като контактуват с теб? Познати, имам доста познати, които, ти ми промени мнението за ромската общност и си изключение. Не съм изключение. Има страшно много студенти. Вижте, в Рома Версита са като наставници и ментори по специфичните образователни сфери на дейност. Ние говорим много и за личните неща. Лично аз казвам на студентите, както и моите колеги, от тук нататък всеки има мисия. Аз не мога да променя цяла България, но мога да променя мнението на хората от моята обкръжаваща среда. На същото всеки го направи. Един канал го направи. На същото уча и студентите, които са в моята област. В малките населени места им казвам, вие трябва да сте живинката, вие трябва да сте примера. Знаете ли какви инициативи правят? Обличат белите престилки, ходят от врата на врата в махалата, раздават брошури. Вие нямате представа възрастните хора как плачат и се радват, като ги видят. Това са уникални неща, които може би някой път ще ви поканим да снимате, да ги покажем. Които трябва да се показва, защото доброто, както е казал Балзак, също като злото е заразно. Това ли в тези канали такива неща ли ще се случват, ще се показват в този канал? Но нека не оставаме с впечатление, че ние тръгваме с една масирана такава телевизия. Не, ние нямаме тази възможност. Ние първо трябва да обучим хората. Аз това се занимавам. Опитам се да накарам Дико да повярва в себе си, че от него става репортер, защото той е изключително смел човек. Между другото, аз искам да кажа, да се върна към предишния въпрос. Първата ми среща с него, ние седяхме в центъра на София и си говорихме. Той ми каза, аз понякога си мисля, че трябва да обера някои свои качества в характера и трябва да съм малко по-търпелив. И аз го питах за какво има предвид. И се оказа, че той се е явил на един конкурс
наскоро за работа, където не са го взели заради актуалния цвят на кожата. Да. А той е... Представяш се, аз да докарам неговия тен, колко трябва да сте на слънце. Как разбра, че заради това не са те взели? В фотографска агенция кандидатствах по телефона, нали, да, всичко окей. И като отидем на място, ами да, добре, ще ви се обадим, вече 2 месеца чакам. Не чакам. Да. Има ги тези случаи. И аз му казах, напротив, тегли една голяма на такова място. Не се промени. Ние трябва да се променим, защото ти от това, което виждам и чувам, си прекрасен. Ако си друг пример, да, трябва той да се промени. Но вече знае, че може да избира как да реагира, че не може да промени. Кажи ли? Не мога да променя човека от среща. Но може да избере как да реагира. Да. И освен това, защо трябва да се променя? Аз, благодарение на това, нали, 4 деца, там колко разводите имате, сега веднага знам кой е срещу мене. Ако е идиот и се държи по някакъв начин и ми излиза с будилите, тегля една хубава веднага и даже не се занимава. Защото кой иска да работи при работодател, който не става? Кой иска да работи? Кой иска да има приятели или познати предубедени хора? Това са елементарни хора, с които, слава Богу, аз сега мога веднага да подбера и казвам, супер, ти имаш такъв лакмус. Отиваш някъде и веднага нормалните хора реагират добре, а ненормалните бягат. Супер! Аз също така искам да кажа, нали, и другата цел на тази фотосесия. То е нещо като протест от моя страна, защото 8 април е ден за възпоменание на всички загинали по време на Първата и Втората световна война роми. На мен не ми харесва начина, по който се чества този празник. То не е празник, това е ден за възпоменание. Защото в общностите, в махалите и по медиите, толкова години, нали, с музика, с ключеция, това не е така. Това е ден за мълчание и за размисъл по-скоро. Да, точно разбрахте. Да, но не може да го приемаме на 100% като грешка, защото голяма част от българските роми са били спасени от газовите камери. Да, за българските роми, да, но... Но така с напредване в годините вече се изчиства. Между другото, той е ходил в концлагер. В Дахау бях преди няколко години. Място е отвратително. Сигурна съм, че е така и се моля, виждайки на къде върви света, нищо такова да не се случва. Да говорим на един език. Няма значение, че вие знаете един повече от мен. Да говорим на един език, да се разбираме и всичко да е прекрасно. Успех на този канал. Вярвам, че ти можеш много да им помогнеш, Миглена. И то може би ето за такива момчета да имат и повече самочувствие. Много има провървяло, нали? Да. Така е. Успех желая от сърце. Благодаря ви. Ще ви чакам отново с нови интересни неща. Продължаваме веднага след рекламата.